Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването Фолклорна трапеза, а аз съм Каролина Дичева. Днес ще посветим нашата телевизионна среща на Лазаров ден и Цветница. Знаете, и двата празника са пролетни и жизнеутвърждаващи. Всяка година се празнуват на различни дати. Свети Лазар, Лазаров ден, е винаги в събота, 8 дни преди Възкресение Христово. Тази година честваме празника на 27 април. Вход Господен в Йерусалим, Цветница или още Връбница през 2024 празнуваме на 28 април, неделя. И така, вече стана ясно каква ще бъде темата днес. Сега е време да стартираме с хубава българска народна песен. Разбира се, Лазарска! Уважаеми телевизионни приятели, следва да преминем към темата за фолклора и кулинарните традиции на Лазаров ден. На този ден пеят, играят и наричат лазарки. Посещението им в дома означава за стопаните плодородна и богата година. В знак на благодарност лазарките получават от домакините дарове, най-често яйца. В нашите традиции името Лазар е символ за здраве и дълголетие. Всички знаем народния израз – на колко лазърника си, вместо на колко години си. И така, това, което бихме искали да ви предложим сега е да видите как в град Дебелец се празнува Лазаров ден. Благодарим на участниците от клуб Краезнание към Народно читалище Съгласие и Дебелец 1887, град Дебелец и лично на госпожа Съпка Илиева. Яно Мари, Недо, къде се запиляште? Айде, Мари, дружките ви ще дойдат. Коско, джамите, комита ще ставаш, още не си готова. Мири, къде ти престилката, къде ти накита? Кандисах, мамо, бък ти сах от тези нашите пусти ергени. Що, Марияно? На хорода и да бият се, кой да се улови за мене. На сбор да и да карат се, кой да ми вземе китката. На чешмада и да борят се, кой да ми напие водата? Марияно, раното е напекло слънцето. Момци вечер вода напиват не посред бял ден. Айде отивай се гласи, че и сега лазарките ще дойдат. Всичко ей съм нагласила, мамале, идва. Мари, дес, моми, като рано са замумеят, а къл за пет пари нямат от главата си. Какво се развикала, важина? Какво се развикала? Какво се размънкала? Като не че ли ти, като че ли ти повече клавеш от твоята? Петре! Добре, че на времето те си мах, че дърхатя са пащи. Да мълчиш, че видиш ли я тая? А! Штура жена, бе, штура жена, му старей не помня. Той не, Тодоро, не забаряй порти, не забаряй порти. Влизайте, лазърки! Не лазър, ката ден, ката ден, ката неделя. Тук сме чули, разбрали, че има мома и ерген,
Ямо мата го дете, я Ергеня женете, дордей вино червено и вро бистра ракия. На здраве тебе, чурбаджи, помалко тебе, стопанки, и на вашата челяд голяма. Амин. Дай Боже, дай Боже, добре дошли, Лазарки. Добре дошли, добре. Размитай стана от дворове, нареждай стана от столове, че ни идат Лазарки. Лазарки, добри гости, заповядайте, момичета, заповядайте. Добър ден, стопани, идваме за Яна. Тя ни е баш мома в селото. Уважава тя и млади, и стари. Хемричовита, работлива, хубавица. Избрали сме я за кумица. А, чули ма, стано? Нашето момиче за кумица искат. Дали да им го дадем, а? Ами не знам, бре, Петре, дали да я дадем. Май не и мъничка момата. Мъничка, ама по-гласовита от нея няма. Ими като и тъй пък да вземем да я дадем. Ще я дадем. Яно, Яно, идвай, дружки са ти дошли да те викат. Идвам. Ето я, Яна, нагласена, натъкмена, гиздосана. А сега, като искате Яна за кумица, пазимете ни, попейте, да ни благословен дома, да ни не напуска късмета и благополучието и здравето. Низдо село Лазар ходи, Иване стопане, на колца се златни вози кътлани. Де Иване, бре стопане, де Иване, бре стопане, и се богомилно моли, Иване стопане, дай ми Боже дъщо биле и мане. Де Иване, бре стопане, де Иване, бре стопане, да поникне зла тревица, Иване стопане, да пасе паундосита кътлани. Де Иване, бре стопане, де Иване, бре стопане. Къде ние сме минеле, родило се преродило, на земя натегнало, от два класа котел жито, от два грозда бъчва вино. Амин, дай Боже! Мамо, а ще пуснеш ли и Неда да лазарува? Абе... Де да знам, Неда, малка е още, малка е. Нека да и се порадваме още малко. Абе, няма сега. Ще и се порадваме, ние винаги ще и се радваме, бре Петре. Тя с каките от кога се е замумяла, сукмана си нагласила, пристилката, китката, всичко, да вземем да я пуснем. Ще има да се сърди и да плаче вътре. Ами, айде да я пуснем. Доби те, айде, да върви. Нетки, айде бързо, бързо мама, айде при каките. Я виж каква е хубава. Била. Тук чухме Лазаре, мома хубава. Тук чухме Лазаре, мома хубава. Мома хубава, Лазаре, мома гиздава. Мома хубава, Лазаре, мома гиздава. Вън да излезе Лазаре, да я питаме. Вън да излезе Лазаре, да я питаме. Сгодена ли е Лазаре, венчана ли е? Сгодена ли е Лазаре, венчана ли е? Ако не е сгодена, Лазаре, да я сгодиме. Ако не е сгодена, Лазаре, да я сгодиме. Ако не е венчана, Лазаре, да я венчаем. Ако не венчана, Лазаре, да я венчаем. Паун хвърка в небесата. Перата му падат, момците ги сбират и ги дават на момите за любов. Амин. Дай Боже! Хайде, дружки, попяхме, потропахме за здраве и берекет на този дом. Да вървим, че в други къщи ни чакат. Да се роди и прероди, да наспори Господ всичко в дома ви. Сполай ви! Дай Боже!
А сега коя ви кошничарката? Ех, той хубавото мими. Чука чичови пешота сутрин, пресни яйчица кокоши, ви нагласил и са яки и здрави, защото хубава храна ядат нещо. Ти внимавай да не ги чупиш от сега още, че... Ей, мана, че какъв мъж съм си взела. Вечно е тъй, нали? Лекичко да ма зачекни. Още на ранина. Ей, тук виж, да има за козунаците, за боядисване, после като вземите да са делите. Ей, тук има и малко брашанце, прясно смляно. За питка, за козунак, че нали иди светъл празник, велик ден. И трябва и той. И тук е набуца сиренци от нашите кравички. Съвсем прясна. Яйте да преместим яйчицата, а тъй миме дръж здраво. И после като чилите на стария мост на уша са делите. Ша попейте песни и да хвърлите венци. Айде с полайви лазърки. До година пак да дойдете, да ни стоплите сърцата и да ни пълна къщата със здраве и със берекет. Валенце се люле, валенце се люле, на зелено ливаде, на зелено ливаде, то не било валенце, на е било детенце. Как си кротко играло, тъй си сладко заспало. Майка му го будеше и му кротко думаше. Стани, стани, детенце, да погледаш лазарки, да погледаш лазарки, да хубаво играе. Хубавите е наш човек, като не знаеш да либиш, що ли се либе захващаш? Гледай, ма, гледай, моме, днеска съм тука утре дне. Днеска се спирам, отивам на Стамбул, града голяма. Речи по речи, моме, какъв армаган да сбера? Юначе, лудо младо, та толкова ли се не сещаш, та толкова ли си будала, та не знаеш какво се гиздят момите. На тънко кръще коланче, на бела шика герданче. Сещай се, цвято, моме. Сещай се, защо вади често дохождам. Шарена кика, моме донасям. Сещам се, лудо младо, сещам се, ама съм още мъничка. Къщицято моме толкова с мъничка, що ти е, а отънна чело. Шарена кика, моме, на глава. Дружки, Лазар си дойде, а след него велик ден, после Гергьов ден. Да, тази година за пръв път ще ставам Лазарка. Мама и кака все се слетят около мен. И какво нарежат? И боенеца да научиш, че не те изложиш. А аз даже не знам, що му викат така. Ти нас слушай, сега ще ти разправим. Някога в едно тракийско село правили голям сбор. Една девойка, Ружа Мома,
тръгнала с майка си и тейка си сбора да види. Вървели, що вървели, девойката ожадняла. Та рекла на баща си, че ще се отбие до змейновото кладенче. Вода да пине. Не ходи, отрай малко до село, рекла бащата. Но девойката не послушала и отишла. Тък му се завела водица да пине и дошъл един змей. Прелъгал я жена да му стане. Че как тъй змей мома ще задиря? Какъв бил тоя змей? Откъде се е взел? А как е изглеждал? Ами имало някога на земята змейове. Те били красиви левенти. Само дето под мишниците си имали златни крила, с които летели. И били много силни. С едно духване дърво са барели. Змеовете живеели по върховете на планините. Бродели си свободно по земята и вършили много юнашки подвизи. И често се женили за красиви девойки, а децата им се раждали със златни крилца под мишниците. Добре, добре, а какво стана кружа девойка? Ами отишла тя на сбора. Ала все си мислела за предложението на змея. Искало и се богата да бъде, в дворец да живее. И щом сборът се пръснал и заставила своите, отишла на кладенчето, пристанала на змея и заживяла в неговите палати. Минали години, домиляла и за земята, за родата и помолила змея да я пусне да види близките си. Змеят се съгласил и я пуснал по същото време на същото място. Да, ама през годините, що прекарала с змея и пораснала змейнова опашка и тя решила да се освободи от нея. Но от ужас, че така ще я видят близките и сърцето й се пръснало. Ние така я намерили. От тогава, всяка година, на този ден, те се събирали на кладенчето и хоро играели, ама не изключено. И го извивали като змеица, честна мома ружа змейница. Хорото нарекли Буенец, а момите, що играят, Лазарки. Така, така. Кой се лакоми поймане, пристава на змейове. Силни бири, плакувачи бири, бабините ветини. Калоянчо издолу бяга, сърво стяга. Чи го гони сурала мя троеглава. Беш краченца да бягаме, беш. Да, ама насреща му храбър юнак. Извади си остра сабя, че босиче сурала мя. Дрън, елина, бабина ти трънкина! Скочи, скок, скакалец, щипни мома за крайчец! Русо прасе просопа се, паси прасе нехранено, русо просо некусено. Трънка, трънка, трънкосливка! Криво рао Лазарово, Лазар рао привлече, през поле го завлече. Сива гръска, силно съска! Лазар си иде от Стамбул града и носи Лазар тежка награда. Кара си Лазар три кола дари за близки мили за другари. Първата кола сребро и злато, втората кола дари богато, свил на премяна, третата кола първа отмяна, булка за смяна. Я да видим сега, коя първа от нас ще се ожени тази година. Държите ли, бре? Вие хвагайте, пак ще видим дълги дълг жим. Вижте, Иван първи хвана венеца. На кого е венеца, бре? Не обаждам. Да видим на коя на главата ще го сложи. Този е на Яна? Е, писано е било. Идват! Иван пръв е хванал венеца. Този е на Яна? Хайде на герана да изиграем по едно хоро. Хайде! Хайде!
Стой! Почакай, Яно моме. Искам нещо да ти кажа. Лазар лазарува, Лазар весел ходи и девойка води. Цветница е утре. Път ни направете между синьо цвете. Китки да убием и венци зелени за моми и ергени. Дайте да запеем! Хайде на хорото! Заигра се хоро голямо, на моста мамо край село, на моста мамо край село, край село, край белицата. Тъй, тъй, ей, тъй, дюз, дюз, диби, дюз, тъй са суче, тъй са преди, тъй са тъче радо. Тъй, тъй, ей, тъй, дюз, дюз, диби, дюз, тъй са суче, тъй са преди, тъй са тъче радо. Всичките моми там бяха хубава рада не дойде. Нали е много работна, работна още скопосна. Тъй, тъй, ей, тъй, дюз, дюз, диби, дюз. Тъй са суче, тъй са преди, тъй са тъче радо. Тъй, тъй, ей, тъй, дюз, дюз, диби, дюз. Тъй са суче, тъй са преди, тъй са тъче радо. След народния обичай лазаруване, сега фолклорна трапеза продължава по темата Лазаров ден с традиционната за празника трапеза. На Лазаров ден на софрата се слага баница с свежа пролетна зеления, джурка на коприва, разядки с киселец, симитчета, празничен хляб, замесен с квас и жито. Тук е моментът и за нашето кулинарно предложение за празничната трапеза. Ето една рецепта от старата българска кухня, която включва доволно количество зеления. Чорба, слобода и джанки. Готви Корнелия Александрова от град Бяла, Русенско. Чорба с слобода и джанки. Това е рецептата, която предстои да видите, уважаеми зрители. До мен е Корнелия Александрова, с която винаги ми е много приятно да работим заедно. Така, какво друго включва тази чорба? Това е пролетна супа, чорба, да кажем чорба, която знам от моята баба. Моята баба Метанка, която е живяла в село Сомовит, Плевенски окръг. Като отидях при нея, тя имаше в градината ето това растение. Това се нарича лобода. Това е питомна лобода, защото има и дива лобода. С тази лобода тя правеше тази... Да, тя правеше тази супичка и слагаше джанки. По техния край казват джанки, при нас тук казват кумбулки. Зелени сливи. По-късно се пренеси лободата и тука и аз си я сея. Нашата домакиня Петка и тя има в градината. Така че вече на много места има и тука се готви тази пролетна супа. Имаме готовност да започнем. С какво стартира тази рецепта? Ще нарежем лука, както при всяка супа. Ще започнем с нарязването на лука. На това количество две глави лук? Една-две глави лук. Принципно аз съм запомнила, моите баби и двете ми баби готвеха с много лук. Това е стар лук. Може ли да се използва пресен, зелен лук? Ами пресен лук, обаче само бялата част, да, листенцата, да. Нали, не слагаме. До това време вече, до май месец, стар лук има много малко. Повечето на времето, сега от по магазините има винаги, целогодишно. Но преди години хората са готвили това, което има в сезона в градината. Това отново ще бъде една много здравословна рецепта. Да. Сега ще сложим солчица. Моята майка, Бог да я прости, учеше ме да готвя. Бях много малка, може би към 14-15 годишна. Започна да ме учи най-напред с супички. Олио да сложим мъничко. Така.
сега приготвяте ли тази чорба в семейството? Да, винаги си я правим. Има си ценители. Да, да. Ами, разнообразието главно. Хубаво е човек да се разнообрази с нещо, което е така за сезона. Иначе през зимата, цяла зима може да ядем пилешка супа, супа топчета, но ето това е за сезона и е, как да кажа, деликатес. А с лобудата нещо друго приготвяте ли, освен тази чорба? Значи, такава същата супа, само че слагаме и зелен боб в нея. Много ситно стържи ренденцето. Ще предаде цвят на чорбата. Да. Ще стане по-богата и здравословна. Да. Значи през лятото, може би следващия месец, все още има лобода, но тогава вече има и зелен боб. Сега вече започва да има в градината и бакла. Правим си заготовка за зимните месеци, такава супа и я консервираме в буркани, като слагаме и в супата и бакла или зелен боб. Нали? Така през зимата, знаете ли, изключително е приятно, когато човек нещо е болен през зимата, не му се яде нищо, да си отвори един такъв буркан с такава киселичка супа, сякаш ти олеква и сякаш оздравяваш. Тоест, вие консервирате самата супа готова? Да. Сваряваме я в един голям казан, така гъста да стане с повече зеленчуци и в буркани се разсипва супата и се стерилизира 10 минутки само. Прави се по-гъстичка. През зимата, като отвориш, дори картофки може да и добавиш, става много хубава. Така, сега ще направим, ще сложим и лобудата в супичката. Тъй. Да осигурим видимост на камерите. Да. Така. Наситно, не едро. Ами, вид, че е по-твърда. Да, по-твърда е, но иначе увира се. Не е. Е, така малко я наситнявам. Може ли да се използва за листа за сърми, например? Не съм ползвала, но съм чувала, че, например, в Турция правят сърми от листата на липата. Липови. От липа. Не съм ползвала. Много са нежни. Те сега изглеждат твърди, но щом влязат в водата, веднага се попарват и да, може би няма да могат да държат сърмата. Стане гъста чорба. Да, да. Лабудата. Колкото сме взели, ще използваме. Времето си прави лоша шега с нас днеска. А ние сме смели и продължаваме. Да. Ето тук има една по-твърда дръжчица. Необходимо ли е да долеем вода? Да, ще долеем и маничко водичка. Джанките накрая ли се слагат? Малко по-късничко ще ги сложим. Те също бързо ще уврат. Те ще предадат леко кисел вкус. А те самите, използвате ли ги в други комбинации, за други ястия? Да, да. Да? Какво, дори, например? Дори в яхни. И в яхни? Да, да. Среди киселия вкус? Да. Ами,
Когато работи човек, знаете, на нивата и тараторма са прияжда и хората са използвали джанките и за таратори, за ядене, за супа, така да разкарат. Мъничко водичка да долеем, защото ще добавим. Тях консервирате ли ги по някакъв начин? Да. Баба си правеше в сварява, както ушав се прави, както компот се прави, само джанки и с джуркалото ги пасирата и да се каже, отделя костилките с гевгира и само кашестата част пълни в бурканчета и я прибираше така. Значи през зимата тя като свари супа и вземе от бурканчето, сложи една-две лъжички от пасирането и става хем вкусно, хем киселичко, хем е натурално, истинско. Ще добавим и една шепа оризец. Българската кухня е така. Нолко, да, шепа, нолко, щипка. Щипка, да. По преценка на домакинята. Искам да кажа, че това с ориза е моя новост. Баба не слагаше ориз. Супата е само от зеления и е бистра, незастроена. Ние сега малко сме усъвременили бабините манджи, слагаме малко оризец, застройваме с брашанце или с брашанце и жълтък. Така малко сме усъвременили гозбите. Да доближим до по-познатите ни вкусове. Да, да, да. Вероятно. Тази супа, вкуса и аромата идва от копъра и от магданоза. Да, виждам, че разполагаме с тях в милни количества, да. Пресни от вашата градина, да, предполагам. Господ, тази година, да, магданоз много. Копъра и магданоза дават основния вкус на супата. И трябва да кажа, че не както сме свикнали по няколко листенца, а по цяла китка се слага. Вече се усеща аромата на лобода. Ще намалим мъничко. Ето, опарена е вече лободата. Сега вече ще ври по-бавничко. До сваряването на ориза. Оризица да умекне, да. Тогава се добавят останалите състави. Зеленчуци. Забелязала съм, моите баби като готвят, слагат много подправки. Баба като готвеше по една голяма китка магданоз. Нарязва, независимо супа ли е, ядени ли е, те не се скъпяха на подправките. По много. Каквото и да е, с много зеления, с много подправки. И лука така, с много лук. Нали сега обикновено казваме една главичка лук, ми правим пълнени чушки, обелете една главичка лук. Ами тя, баба белеше по три глави лук, за да направи пълнени чушки. И казваме, то като няма лук, то няма вкус яденето. Тъй, че съвременни домакините ползвайте повече лук, за да ви са по-вкусни манджите. Да проверим дали ориза е готов. Защото от него зависи да продължим с рецептата. Ориза сигурно и готов и започна да мирише на хубаво, на мажичка. Ето, ориза е почти готов. Сега ще кажа защо не сложихме другите съставки до сега. Кумбулките, джанките и доматите имат кисел вкус и стягат ориза. Затова ще ги сложим сега, когато ориза е почти готов. Ето и българската мярка, една шепа кумбулки, измити, изчистяни от опашчиците. Каза, че бързо се сваряват. Да. Сега вече има джанки, които да ползваме за яденето. Вече имат твърда костилка джанките. Трябва така да понаядреят и да имат костилчица, за да може да... Щях да попитам, ако са малко по-зрели, могат ли да се ползват? Може, може, може. Може, аз като зададох ти този въпрос и така в мен е един нерадостен спомен.
моя баща беше налегло и последните си дни, които нали, гледахме го и не можеше твърде да се храни и каза: Неленце, искам, татко, чорбица с джанки. Обаче джанките вече почти преминали по него време и моя син ходи, търси, намери такива по-зелени, нали, ви попитахте може ли такива да са по-зелени, по-зрели и направихме такава супичка и това беше, тъй да се каже, последното му желание. Тъй, че и в по-късните месеци някъде има такива по-късни джанки. Може. Е, като озреят вече, е друго, тогава казваме ушав или летен компот. Наистина богата супа става. Да, да, да. Ами, ето и магданоза. Тази година голяма реколта, магданоза стана много хубав. И ще има за бабините манчи. Има вече в градините оранжерии и ние имаме вкъщи оранжерия. Така можем да запазим зеленчуците до късна есен и в по-ранна пролет да имаме зеленчуци. Баба казваше, спомня си, 1910 година беше родена, нали, моята бабичка. Тя казва, нейната майка в къщи, в едно гърне е посадила корен краставици, който я гледала вътре в къщи. И мен ми беше много странно, нали, в гърне краставици в къщи, за да имат докъсна краставици. Сега предполагам, че чорбата е готова. Почти готова. Много малко след като подправките сложим. Как ще я застройвате? С какво? С брашанце. Само с брашанце? Да, само с брашанце мъничко. Мъничко водичка, ако може да долея. Това е достатъчно. Тук ще използваме да сложим мъничко брашанце. И водичка малко. Водичката ни е студена. Да. Наближава обяд. Нашата супа издава чудесен аромат. Супата е постна, така че вероятно и студена също ще е вкусна. Да, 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 точно. Точно. Неразтвореното брашанце ще остане на дъното. Това е достатъчно. Пъжичко, да. Ето, ето вътре се виждат кумбулките, оризица. Всичко изглежда готово. С малко мазнинка. И наистина уха е великолепна. Потвърждавам. Да поври, за да може да сухомогенизира брашанцето и супичката е готова. След още някоя седмица в градините ще има зелен боб, ще разнообразим с зеления боб и така. Готова ли е чорбата? Я да проверим какво стана. Готова е чорбата. Изглежда много добре. Да. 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 Така. Сега ще сипим в купичката
Така ли трябва да е на гъста? Да, да, гъста чорбицата. Ами, тя постна зеленчукова супа, ако е и рядка, хората казват, абе изми черва. Зато и нека да я по-гъстичка. Да има съдържание. Да, да има съдържание. Ето, ще захлупим. Ето я супичката. Виждате как изглежда тази чорба, уважаеми зрители. Ако имате желание да се приготвите вкъщи, сега е момента да си запишете необходимите съставки. Чорба, слобода и джанки. Необходими продукти. Вода 3-4 литра. Лобода 15-20 листа. Морков 1 брой. Джанки 1 шепа. 2 глави лук. Доматен сос 150 мл. Ориз 1 шепа. Олио 50 мл. Сол 2 чайни лъжици. 1 връзка магданоз. 1 връзка копър. Брашно 3 супени лъжици. Събуди, че почна люто да кълне. Ветреле, ненавейнико, отде се намери да вееш, да вееш, да ма събудиш. Станало и 9 години, откак е мама умряла. Не съм си мама виждала, таман си бях сладко заспала, таман си съня сънувах, моята мила майчица. Сладки ми думи думаше, дафинке, чедо дафинке, научили са дафинке на крива права кобилца и на тежките ватали, на тежките ватали и на дълбоките нощови. До 3 юни 2024 година в град Хисария ще се проведе 12-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Организаторите от Еврофолк Академи, Община Хисария и Народно читалище Иван Вазов отново ще посрещнат за участие хиляди певци, танцори и музиканти, носители на идеята за запазване и популяризиране на фолклорното изкуство на Балканите. Заповядайте! Добре дошли в вълшебния град с вълшебните извори!
Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море, 20-то юбилейно издание. Очакваме ви от 19 до 23 юни 2024 година в българските черноморски градове Китен и Царево. Заповядайте на брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Добре дошли на всички музикални деятели, инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Шампионатът на Стария континент. 16-то издание на фолклорния форум ще се проведе от 26 до 30 юни 2024 година в Несебър, Поморие, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. Заповядайте в едни от най-красивите селища на българското Черноморие и покажете майсторство на сцената. Спечелете високи отличия и телевизионна слава. Нека заедно да съхраним фолклорното изкуство и изградим приятелства за един по-добър свят. Заповядайте за участие в Световната купа по фолклор Велико Търново. Деветото издание на Международната фолклорна надпревара ще се проведе от 8 до 13 май 2024 година в историческата и духовна столица на България Велико Търново. Очакват ви много нови запознанства и приятелства, мотивираща конкурентна среда, престижни награди, телевизионно видеозаснемане и излъчване в цял свят. В дните на форума ще се проведат и 27-я Старопланински събор Балкан Фолк и 14-то издание на Българският национален шампионат по фолклор Еврофолк. Заповядайте! В следващите минути ще ви разкажа накратко и за Цветница. Този празник има още няколко наименования – Връбница, Куклин ден, Вая. Празнува се винаги в неделя, веднага след Лазарова събота. Затова празникът често е наричан и Цветна неделя. На този ден лазарките комичат. Денят е свързан и с ходене на църква, откъдето всеки си взима осветени върбови клонки. Разбира се, както на Лазаров ден, така и на Цветница, празничната трапеза е постна. Тук държа да уточня, че след Благовещение, Цветница е вторият голям празник в дните на Великия пост, в който е разрешена консумацията на риба. Приготвя се безместно пролетно меню, съставено от салати, ястия с коприва, спанак, ориз, картофи или гъби. В следващите минути ви предлагаме да видите рецепта, която включва и спанак, и гъби. Рецептата е от село Драганов, Сигабровско. Ястието ще приготви Иваничка Христова. Уважаеми зрители, до мен е госпожа Иваничка Христова, която ще ни покаже рецептата на спанак с яйца и гъби. Какво друго включва тази рецепта, да ни кажете? Ами, тази рецепта е много обикновена и бърза. Нали, хората са я приготвили, пак от моята баба я знам, са я приготвили, защото са били по нивите и нямат много време за да отделят готвене. Ще сложим олио в тигана. Нарязваме гъби, които ги слагаме да се пържат. Тук съм приготвила гъби, които сама съм си набрала и съм си консервирала, защото преминаха вече. Това са манатарки. Много ги има по нашите гори. И аз много обичам да ходя за гъби и съм си ги консервирала. После си слагаме спанака, в нашия случай е това. С друго какво може да се приготви освен спанак? С всичко зелено, коприва, лапът, всичко, което е за сезона зелено и което може да се яде. А споменахте за гъбите преди малко, тук виждаме различни разновидности на консервиране. Аз си ги консервирам по два начина, по три. Това, което видяхте, беше от буркан. Другите са сухи. И третия вид, това се е на прах, което сухите гъби се самилат. В
сухия вид и на прах могат да се съхраняват по-дълго време. Тук това се си пържи. И гъбите са много вкусни. Аз си ги слагам на всяка манджа, която позволява гъби, защото са много ароматни и придават страхотен вкус и аромат на манджите. Това е, сега ще запържи. Какви други ястия приготвяте с гъби? Ами супа обичаме да ядем, също гъби с ориз, също правя пържоли с гъби, като ползвам или сушените, или консервираните в буркани, които са. Сега ще си нагласим и яйцата. Щупваме 6 яйца. По желание може всеки според количеството, което гъби и спанак е сложил. Разбиваме ги и когато гъбите са готови, ги прибавяме към ястието. Така, сега можем да прибавим малко сол. Щипка черен пипер. Мисля, че сме готови. Ще прибавим яйцата. Готово ли е ястието? Да, вече ястието е готово. Просто ще сложим малко червен пипер за украса. А да кажем за нашите зрители, тези гъби, които използвахте вие, по какъв начин бяха консервирани? Гъбите, след като са набрани, ги бланширвам с гореща вода, нарязвам ги за около, няма и 5 минутки. Ги бланширам във водата с сол, после ги отсеждам и ги слагам в буркани. Тези буркани ги варя около 2 часа. Това е за гъбите, които са в буркан. Сушените си ги имам специално сушило, си ги суша и си ги прибирам, когато са в готово състояние. И после пръха се съмилат от сушените и стават на прах. Освен гъби, друго, примерно плодове, зеленчуци, консервирате ли, сушите ли така характерно за село Драгановци? Всеки, който е на село, предполагам, че трябва да има такива подправки, защото са по-качествени. Ние сами сме си ги произвели, което още заради това стават по-вкусни. Сушим си чубрица, джоджо, магданоз, мента. Всичко има в моята градина. Също сухи чушки се сушим. И си консервираме, разбира се, домати, краставици, всичко, което имаме в градината. А ние имаме всичко. Чудесно! Благодарим ви за гостоприемството. Снимаме във вашата къща. Имате и страхотна градина и тук близо до нас има един страхотен етнографски кът. Да ни разкажете малко за него. Обичам цветята. Аз повече тук в къщи се занимавам с цветята, с тревата, с градината. Не знам, всичко ми идва и така отвътре. Такъв човек съм си. Всичко това, което е тук, е от тази къща, нали, от дядовци, от баби. И всичко може да влезе в употреба, а да не се изхвърля, защото всичко това е ценно. Нашите деца, ако ние не го съхраним, няма откъде да го видят. И така. А това да си правя градината си ми е... И така си ми идва вътре. За удоволствие. За голямо, с голямо удоволствие и с голям... С голям обич си ги правя.
Уважаеми зрители, видяхте тази бърза, лесна и, разбира се, предполагам, вкусна рецепта, а вие можете да си запишете нейните съставки. Бъркани яйца с панак и диви гъби. Необходими продукти. Яйца 5-6 броя. Спанак или листа от свекло 250 грама. Диви гъби, манатарки, печурки, пачи крак 300 грама. Олио 100 мл. Сол, черен пипер, мазнина, магданоз и риган на вкус. Сега се налага да се разделим, приятели, но вие бъдете с фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще излъчим предаване посветено на Велик ден. А днес поставяме финала на срещата ни с лазарски танц и с пожеланието да бъдете здрави. До среща след 7 дни!